Здравейте и добре дошли на нашата среща, посветена на тема здравословно отслабване с супер храни и хранителни добавки от Aquasource. Аз съм доктор Петър Найденов. Вече близо 30 години се занимавам с тези храни и с тези хранителни добавки. Иначе съм холистичен лекар и хомеопат и специалист по хомеопатична детокс терапия. Самият аз имам определени такива наклонности към напълняване, предвид на по-заседналия начин на живот и на някои мои такива особености, нали, на метаболизма. И на няколко пъти съм правил такива курсове за отслабване с много добър ефект. И затова искам да ви споделя моя опит. Като тук, може би сега е момента да кажем по няколко думи за това, кои хора са предразположени към напълняване и как да се борят с това. Може би от астрологична гледна точка най-силно са склонни към напълняване хората с подчертани фиксирани знаци. Това са Телец, Лъв, Скорпион и Водолей. Ако в някой хороскоп има във всичките тези знаци планети, такива хора лесно трупат и трудно свалят килограми. Също така хората, които са с много силен Плутон, защото Плутон е по крайностите и може да доведе до компулсивно хранене и до така желанието, нали, Плутон е планетата на силата на мощта и там нещата стават много такива, много големи. Вече се преминават се всякакви граници, може да се стигне до 130-140 кг и повече. Също така хората с силен Юпитер, които нямат достатъчно силен Сатурн в хороскопа, на тях морето им е до колене, няма страшно, нали, и така. Също така хората с много тригони в хороскопа, които им е така по-лесно всичко им става и те не обичат много да полагат усилия. Но като цяло това е така по-екзотичната страна. Сега да се върнем на практическата страна. Например, в концлагерите на времето не е имало дебели хора. И в казармата също така няма дебели хора. Особено в такава казарма, където е свързано с много движение постоянно. Така че всичко е въпрос на баланс. Баланс между приетата енергия и между изхарчената енергия. Или така наречения калориен баланс. От една страна имаме основна обмяна, която при мъжете е 2500, при жените е 2000 калории, но може да я кажем, че при всички е горе-долу около 2500 и мъжете може да е и малко повече. 2500 като калории, като си има предвид, че 1 грам въглехидрати е 4 калории, а 1 грам мазнини е 8 до 9 калории, нека да са 8, означава, че на ден може да се поддържа основната обмяна с около 300 грама мазнини или с около 600 грама въглехидрати. Сега, като казвам 300 грама мазнини, това са си 300 грама мазнини, но 600 грама въглехидрати, като имате предвид, че обикновено въглехидратните храни съдържат доста вода, 600 грама въглехидрати, нали, сухи въглехидрати, това е половинка брашно. Нали, тоест, ако вие вземете, да кажем, 200 грама брашно, това са ви 800 калории, белтъците също са по 4 грама, по 4 калории на грам. 200 грама брашно с 200 грама белтък някакъв, не, всъщност това е много, нали? Нека да е 100 грама белтък,
това са 400 калории, станаха 1200. И останалото, ако е 100 грама мазнини, например масло, и станаха 2000 калории. И ако сложите малко към това и нещо там за охлаждане, да кажем още 100 грама нещо там, мет или нещо друго, и излиза, че горе-долу са ви необходими нали, 3-4 палачинки за деня. Плюс-минус. Нали, за да можете да си поддържате основната обмяна. Или там колкото излязат палачинки. Другия път, като правите палачинки, запомнете го това, което ви го казвам сега. Тоест човек може със сравнително доста малко неща да си поддържа основната обмяна. И тук вече има и един друг момент, че нали, младите хора имат малко по-активна обмяна и те повече се движат, повече спортуват, нали, повече правят секс и така нататък. Докато от една възраст нататък, вече по-към пенсионерските години, човек малко повече се заседява и освен това му се забавя и метаболизма. И затова има така проблеми, че при старите хора, ако ядат повече, те нито могат да го усвоят, нито могат да го изразходват. И затова от една възраст нататък се започва естествено, нали, ако не си променим навиците, се започва естествено напълняване. Така. Значи, едното понятие, това е основната обмяна, която пак казваме около 2000-2500 калории. Второто понятие, това е хранителност спрямо калории. Има храни, които са богати на калории, но са бедни на хранителност. Например, такова нещо е захарта. Ако си приемате всичките калории от захар или от бяло брашно, или от газираните напитки, те са пак нали, захар, или от алкохола, който е пак калории, обаче без хранителност. Особено ако става дума за такива така наречените бързи храни или джънк храни, нали, храни буклуци, тогава дори да взимате необходимите калории, вие не се чувствате нахранени и съответно това ви кара да преяждате. Много от храните, които се продават по магазините, са точно такива. Това са различни видове зрънчовци, нали, снаксове и такива неща, които са основно царевично брашно, с малко подсладители или овкусители, оцветители и така нататък. Значи, понеже хората така закусват между другото и приемат такива храни, които са с ниска степен на хранителност, те взимат повече калории, отколкото трябва, обаче не се нахранват и съответно след това чувстват се гладни и почват да искат да ядат. На другата част на спектъра, това са суперхраните и храните, нискокалоричните храни с висока хранителност. Това са основно храните богати на целулоза или на други фибри и суровите плодове и зеленчуци и също така накиснатите и покълнали ядки семена до някъде и младите поници и соковете от тях. И тук има още една друга особеност и това е гликемичния индекс. Това е третата страна. Когато една храна е с висок гликемичен индекс, като например захарта и бялото брашно, те много бързо, обикновено високо гликемичния индекс са въглехидратните храни. Те много бързо се превръщат в енергия, т.е. не в енергия, а в глюкоза и това повишава кръвната захар. Например, типичният пример е една баница или една баклава или нещо от този сорт, което е предимно почти само въглехидрати и сядаш и изяждаш една баница и след това, след известно време ти се доспива. Защо ти се доспива? Защото първо в организма има повишаване на кръвната захар, след това организма изръства много инсулин
инсулина вкарва глюкозата в клетките и тогава кръвната захар пада и ти се чувстваш се уморен, приспива ти се и така нататък. Но какво става с тази глюкоза в клетките? Тя или ще се изразходи под формата на някакъв вид физическа работа или физическо усилие, например ходене на фитнес, копане, носене на камъни, такива неща, нали? Тежка физическа работа. И тогава няма проблем. Можеш да ядеш сравнително много и въпреки това да не дебелееш. Нали, има такива физически работи тежки, при които основната обмяна, при които обмяната се дига до 8000 калории. Значи 8000 калории разделено на 400, разделено на 4 калории на грам, прави около 2 кг въглехидрати. Нали, примерно, един човек, който много работи, много ходи, той може на ден да изяде цял един хляб, без да му стане абсолютно нищо и без да надебелее. Дори и повече. Обаче един човек, който работи на бюро и който работи седнал и основно работи, нали, с ума си или само така ръцете по компютъра, той харчи много по-малко калории. И съответно, ако изяде един хляб за деня, със сигурност ще напълне. Какво се случва, за да се натрупват мазнините? Всеки един въглехидрат, всеки грам въглехидрати, който не се изгаря под формата на работа или под формата на основна обмяна, се натрупва под формата на мазнини. И тогава в кръвта на такива хора има увеличено ниво на триглицериди, което означава, че те не се хранят правилно. Нали? Означава, че преяждат, че прекаляват с въглехидратите. Така. Другото нещо, което е важно за отслабване, това е съотношението между така наречените макронутриенти или макроси, или така главните хранителни вещества, които са белтъчини, мазнини и въглехидрати. Ако човек яде повече въглехидрати, отколкото трябва, и по-малко белтъчини, той не се чувства нахранен и е склонен да преяжда. Същевременно излишните въглехидрати отиват и се превръщат в тлъстини. Ако яде повече белтъчини, отколкото му трябват, излишните белтъчини също се превръщат първо в въглехидрати, а след това в тлъстини. Тоест, ако много се прекалява с меса, с други такива, нали, белтъчни храни, пак може да се стигне до натрупване на килограми. И мазнините, нали, парадоксално, те са малко по-различно се усвояват, защото те не водят до повишаване на функцията на панкреаса. Нали. Панкреаса, той основно играе роля в обработването на въглехидратите и на белтъчнините. Тоест, мазнините са с по-нисък гликемичен индекс, по-бавно се усвояват и не водят до повишаване на кръвната захар. И затова, ако една и съща диета е, да кажем, само за сметка на въглехидрати и белтъци, тя повече е склонна към повишаване към това да ни повиши кръвната захар, особено ако са така наречените бързи въглехидрати или с висок гликемичен индекс. В сравнение с същото количество калории, но с повече мазнини и по-малко въглехидрати. И затова правилното хранене предполага 1 до 2 грама белтъчини на килограм, в зависимост от това, нали, дали искате да трупате мускулна маса, тогава трябва малко повече белтъчини, което за един 60-70 кг човек, нали, са не повече от 140, айде кръгло да са 150 или малко отгоре грама белтъчини, с възможно най-ниско количество на въглехидрати, само толкова колкото са необходими, нали, за да се изгорят в момента,
и то въглехидрати, които са бавни. Бавните въглехидрати са предимно зеленчуците, и то не всички, нали, а тези, които са над земята, листните зеленчуци, нали, не толкова кореноплодите, колкото листните, т.е. не толкова картофи, моркови, цвекло, колкото зелена салата. Така тук и доматите са до някъде по-скоро като картофите, но все пак са, нали, с по-нисък гликемичен индекс. И може да се види, нали, има такива справки, има си таблици, какъв гликемичен индекс. Тоест, ядейки предимно ниско, така с нисък гликемичен индекс, или иначе казано бавни въглехидрати, или иначе казано зеленчуци, които растат над земята и които бавно отделят захарта в кръвта, с умерено количество белтъци и с едно сравнително по-обилно количество мазнини, ние сме с по-правилна обмяна и сме склонни да не пълнеем, отколкото когато се преяжда с нали, същото количество калории, но предимно от въглехидрат. И на това се базира една книга, която се казва "Зоната" и която е много полезна за хора, които имат проблеми с панкреаса и с инсулиновата резистентност. Сега, какво се случва обикновено? Нали, сладкото, то е от Венера. Венера е любовта. Нали, понякога се замества, липсата на любов се замества с ядене на сладки неща. Има хора, които дълги години са свикнали да ядат сладко и докато са млади, те нямат проблеми, защото, нали, повече се движат, работят, упражняват се, спортуват и така нататък. Т.е. харчат калории. И от един момент нататък, особено при жените след раждането настъпва това нещо, малко се забавя метаболизма, защото тогава се претоварва и черния дроб, и панкреаса, и щитовидната жлеза. И полека-лека се започва по-лесно натрупване на килограми и по-бавно отслабване. Освен това, жената тя си хапва, нали, защото готви трябва да опитва едно, друго, трето. И освен това и емоционално покрай цикъла, нали, ту е така, ту е така, ту е нагоре, ту е надолу. И това също води до смущения в апетита. И така. Така че и това горе-долу така лекичко го минахме. Следващата тема, това са ключовите органи и системи, свързани с отслабването и с натрупването на килограми. И тук има основно три фактора. Единият фактор, това е щитовидната жлеза. Ако тя не е достатъчно активна, забавя се метаболизма, по-лесно се трупат килограми, по-трудно се свалят килограми. Другия фактор, това е черния дроб. Той е най-голямата лаборатория, пак има отношение към усвояването на всичко, към метаболизма и така. И третия фактор е състоянието на панкреаса и инсулина в организма. И това е нещо, за което ще поговорим малко повече след малко. И четвъртото нещо е, нали, за приема на калории говорихме. Добре е той да се контролира, но това понякога не е възможно поради такива обсесивно-компулсивни или така, нали, понякога човек едва ли не го хващат братята и докато не омете хладилника, нали, не може да се спре, особено при някои емоции, така че емоционално има голямо значение. И също така хранително спрямо калории говорихме. Тук е мястото да се каже, че има някои хранителни добавки и някои микроелементи, които са много важни за отслабването. За което също ще кажем няколко думи, нали, в хода на нашата лекция, защото това е в контекста на хранителните добавки и на суперхраните.
И сега нека да започнем едно по едно да ги предъвкваме тия работи. Искам да започна, значи има най-различни методи на отслабване. Кето диета ли не щете, та диета на тоя, та диета на оня, та лунна диетата, не знам си каква си диета. Общо взето диетите работят, когато се спазват, но проблема на хората е, че не обичат да спазват диети, включително и аз. И в това отношение може да се помогне с помощта на цветята на доктор Бах, които имат такива специални комбинации, които се правят за хора, които искат да отслабват, обаче не могат да си овладеят емоции. Кои са тия цветя? Например, когато не можеш да се контролираш, избухваш и почваш да ядеш, нали? Това е чери плъм или джанката, есенцията от джанка. Когато знаеш, че правиш една грешка, но продължаваш да я правиш, повтаряш си грешките, това е номер 7 или кестеновата пъпка. И също така, когато човек така не е достатъчно устойчив на външни влияния и, например, той като е самичък, горе-долу успява да не яде, обаче като някой му каже, бе, айде, какво толкова, нали, една пастичка или една баклавичка, и той маха с ръка и казва, айде, нали. И това е ореха, който предпазва от външни влияния. Нали. Тези три неща са много важни да се взимат при отслабване, но това не означава, че за всеки човек е така. Нали? Има хора, които имат някакъв друг проблем и за тях има други цветя. Тоест, ако видите в аптеката препарат, на който пише цветя на Бах за отслабване, не дайте да се нахвърляте, защото може би той е за хора с други емоционални проблеми, а не с вашите. Но добре би било, нали, когато искате да отслабнете, добре би било да си вземете една комбинация от цветята на Бах. Също така, нали, има хора, които изпитват много голямо чувство за вина, въобще различни проблеми. И сега знаете, че най-бързият начин да се отслабне, това е като се спрат калориите и като се повиши, т.е. като се намалят калориите и като се повиши приема на калории и като се повиши разхода на калории. Т.е. физическата активност е от голямо значение, защото ние изгаряме калориите и те се превръщат в вода и в въглероден двуокис. И ние буквално издишваме мазнините под формата на дишане и ги изпикаваме под формата на бъбреците. Сега, друго важно нещо, това е задържането на вода в организма. Има такива хора, които са склонни да задържат вода. И тук има една тъкан сол, която се казва натриум амориатикум, или това е тъкан сол номер 8, която като се приема, тя подпомага така изхвърлянето на излишните течности от организма и това също води до намаляване на килограмите. Но имайте предвид, масово в тия препарати, които са за отслабване, се слагат такива някои вещества, които като един вид, примерно чай за отслабване, който основният му механизъм е, че те кара да пикаеш повече и така изхвърляш вода от организма. Но това не означава истинско отслабване. Тоест, внимавайте какви неща използвате. Сега, аз съм привърженик на гладуването, докато други хора не са. Ама защо съм привърженик? Защото моя метаболизъм е такъв, че аз мога дълго време да не ям
и въпреки това да не изпитвам такова чувство за глад. Нали? Има така първите 1-2 дена и оттам нататък ми е много лесно, като мога да гладувам и само на вода, но по-скоро съм привърженик на гладуването с зеленчукови сокове и с хранителни добавки. Защо? Защото по този начин съм сигурен, че няма да вкарам излишни калории в организма, но същевременно си вкарвам витамини и минерали и други такива полезни неща, които са ми необходими, за да си поддържам една сравнително нормална обмяна. И затова така препоръчвам на хората да правят гладуване, обаче гладуването е различни видове. Нали? Едното гладуване, което е най-лесно да се прави, това е така нареченото периодично гладуване, което е 16 часа не ядете и само 8 часа ядете. Като обикновено храненето е от обяд нататъка, нали, примерно от 12 до 8 часа, ако се яде, т.е. от 12 до 20 часа, ако се яде, това са ви 8 часа, които ядете и останалите 16 часа нищо не ядете. Нали, някои, които са така дисциплинирани, те могат да направят 18 на 6. Нали, какво е предимството на този вид гладуване? Това е, че все пак нали, ние приемаме достатъчно, особено ако е качествена и разнообразна храна, приемаме достатъчно калории, за да не се забави обмяната, защото когато човек рязко намали калориите, това води след време до забавяне на обмяна. Но не чак толкова. Нали? Има си една такава основна обмяна, която ти не можеш да излъжеш. Може да ти се забави от 2500 на 2000 калории, но малко като походиш, нали, все пак 500 калории, една хубава разходка могат да ги изгорят. И няма да се забави чак толкова обмяната. Но когато гладуваме периодично и след това се храним ниско въглехидратно и високо мазнинно и умерено белтъчно, като винаги започваме яденето с салата, за да може тя да мине първа в червата и да забави малко от малко усвояването на другите въглехидрати и на мазнините и да не се получават такива пикове нали, в обмяната. Примерно, нямате файда, ако не се храните 18 часа и след това изядете една баклава. Нали, баклавата няма много калории, но тя много бързо се усвоява и веднага дава пик в захарта, след което отново инсулина става в повече и оттам нататък се усеща чувство за глад. Тоест, идеалното е да не закусвате, след което на обяд да ядете една салата с яйце и с мазнина и след което вечерта нещо подобно. Примерно някаква порция месо или риба, ако използвате, или пък някакъв вид протеинов шейк, например Lighten Up. Може спокойно вечерно време, той е прекрасен за завършване на деня. И по този начин хем да контролирате да приемате малко калории, хем да не се лишавате от хранителност. И разбира се, някои хранителни добавки, за които ще стане дума след малко. Така, като за да се поддържа такава една диета, ключовия фактор е време. Не може да отслабнете за малко време с много килограми. Това са глупости. Който ви го пише, не дайте да вярвате. Това са хора, които те разчитат на това, че хората са глупави и вярват на написано. Значи, ако да кажем, вие имате обмяна от около 3000 калории, да кажем, това е нормална обмяна за един заседнал човек, който става, ходи на работа, нали? Пътува с транспорт, вози се на асансьор, обаче все пак има някаква физическа активност. И ако вие
вкарвате в тялото вместо 3000 вкарвате 2000 калории, тогава калорийният ви дефицит е от 1000 калории. 1000 калории отговарят на 100 и малко грама мазнини. Значи, следователно, за около седмица ще сваляте по 1 килограм. 7 по 100 и нещо, примерно 120-130, прави горе-долу там около 900 грама. Нека да го сложим някакъв такъв оптимистичен вариант по 1 килограм на седмица. Тоест 1 килограм на седмица означава 4 килограма на месец. Ако имате 20 килограма излишни, това означава, че горе-долу за около 5 месеца можете да дойдете в нормалното си тегло, при условие, че го спазвате всеки Божи ден. Ако от време на време се отпускате и ядете дори само 3000 калории, това се забавя процеса и може да стигне до 1 година. Ако някой път преяждате и не се контролирате и ядете 3500, примерно при 500 калории на ден в повече, 500 калории делено на 8 прави около 50-60 грама мазнини. 60 и малко, нека да са 60, нали? Тоест, 500 калории не е чак толкова много. То може да бъде, да кажем, 100 грама ядки. Нали? Ако са по 5 калории на грама. Те са и повече ядки. Нали? Тоест, ако приядете с 100 грама ядки, или може да бъде един сладолед. Нали? Ако приядете с един сладолед на ден, това означава, че всеки ден към килограмите ви ще се натрупват тези 100 грама или колкото там ги бяхме определили. Нали? Или там нека да са 80 грама. Нали? За 30 дни 80 грама, това са 2-3 кила нагоре. Виждате ли колко е такова, как да кажа, коварно това нещо? Нали? Защото хората, особено понякога в някои ситуации, те се хранят емоционално или пък не си дават сметка, че преяждат. Или пък ядат това, че после не могат да изразходят това, което са го изяли. И затова това е голям проблем. И понеже напоследък е лесно да се намира храна, нали? Най-лесният начин е да превърнеш едни 5-10 лева в нещо за ядене в кварталния магазин. Нито иска кой знае колко усилия, нито иска кой знае колко акъл. И особено ако си пристрастен към някои такива джънк фудове, нали, от тези буклучавите храни и пакетираните храни, и нещата отиват. Сега тук искам да знаете, че храните биват 4 категории. Едните са биогенни и това са накиснатите и покълнали ядки и семена, майчиното мляко, меда и суперхраните, които могат да те дигнат на по-високо ниво на енергия. Тук са водораслите, нали? Те са биогенни храни. Другите са биотонични и това са такива пак пресните сурови плодове и зеленчуци, които може да се храни с тях. Те горе-долу те поддържат на ниво на здраве и много малко вдигат, но не могат съвсем да те дигнат. И вече оттам насетне това са живите храни, които съдържат ензими. Много е важно храната да съдържа ензими. И оттам нататък са биостатичните, които са готвените. Те нямат ензими, но са така пресно сготвена храна от днес. Нали, вече от утре нататък тя е биоцидна или така вече може да се каже като вредна, нали, вредна за организма. И в зависимост от това с какви храни се храните, трябва да преобладават биотоничните и биогенните храни. И затова аз обикновено на обяд си правя една салата от свежи зеленчуци, авокадо и нали, хубава мазнина. Например, слагам си 50 капки течно злато и си слагам и малко зехтин. И горе-долу това е нещо, което е приемливо и си слагам, разбира се, и яйце, което яйцата трябва да бъдат рохко сварени.
те са, пак яйцето е вид супер храна. Има спорове, кое е по-хубаво, дали е суровото яйце или е така вареното яйце, но най-така близо е консенсуса за рохко сварено яйце, че то е лесно за усвояване, съответно там има една съставка, която в суровите яйца не е окей за здравето и затова не бива да се прекалява с сурови яйца. Но като се свари, тя се неутрализира, забравих името в момента, но не е важно. Нали? Важното е да знаете, че рохко свареното яйце е много полезно като източник на лесно усвоими белтъчини и също така на масно разтворими витамини. Въобще от яйцето се произвежда нов живот. Там има всичко необходимо, за да може да се възстановяват нашите клетки. И така. И сега въпросът е, това е този вид гладуване, който се нарича периодично гладуване. След това идва 24-часовото гладуване, при което се започва да се в по-голяма степен да се активира така наречената автофагия или самоизяждане на кои клетки? На вредните клетки. На кои клетки? На първо място на раковите клетки и след това на всякакви такива по-отслабени клетки. Но това не става само с 24 часа. Нали? Затова при хората с наднормено тегло, въпреки всичко, се препоръчва един ден от седмицата да се въздържат от храна. Като през този ден могат да ядат биогенни и биотонични неща, разбирайте някаква салата, ама само от зеленчуци, или някакви сокове от зеленчуци, и също така супер храни, но никакви други храни, с цел да се, нали, смята се, примерно, ето ви половин килограм сок от зеленчуци, той е от порядъка на стотина калории, нали, нещо такова. Защото там основното е вода. Има много малко други работи. И се смята, че когато човек е на такава много силно ограничена калорийна диета, нали, той все едно, че гладува и че това нещо може да стартира процеса на самоизяждане или на автофагия. Което е, за какво е важно? Да може да си пречистиме организма, нали, от вредните клетки, от натрупаните шлаки и други такива неща. Тоест, на гладуването основният му плюс е това, че организма се изчиства от токсини и натрупвания и така ние правим детоксикации. Освен това, човек като гладува си спестява време и пари, защото не се налага да си готви. И като гладуваш, нали, това е без пари работа, гладуването. И тогава тези пари, които сте ги спестили, нека да бъдат днеска 15-20 лева, нали, за всичките хранения, можете да ги насочите под формата на супер храни и хранителни добавки. И тогава вие все едно, че се храните, обаче давате концентрирана храна, нали, супер храна, която е бедна на калории, обаче много богата на хранителност. Така. И също така гладуването води до едно постепенно изясняване на главата. Почва да ти идват идеи, подобрява ти се концентрацията и може да се подобри настроението и така човек минава в една друга фаза, в едно друго състояние на духа и след като вече спрете да гладувате, пък ставате по-чувствителни към храните и почвате да правите по-здравословни избори, защото като някоя храна не е окей, вие веднага усещате това нещо. Освен това, гладуването увеличава самоконтрола на човека и така дисциплинира. И затова е много важно, във всички духовни пътеки се използва гладуването. Христос е гладувал 40 дни. От един момент нататък се повишава и енергията и така това нещо са все плюсове на гладуване.
Като пак казвам, гладуването може да бъде периодично, започнете с него. Може да бъде по един ден. Добре е веднъж в седмицата да не се яде храна. Нали, през това време може някакви сокове. Сега тук има разлика между различните сокове. Например, ако човек много го мързи, както мене понякога ме мързи, вместо да си правя сок от доста неща, които трябва да нарежа, па да ги пусна през сокоизтисквачката, тя трябва да бъде с бавни обороти, за да бъде окей. Па после да измия и така нататък, и то стане половин час, нали? Вместо това, понякога аз предпочитам да си взема един грейпфрут и да го пусна, нали, на тази сокоизтисквачката, дето е електрическата, за цитрусови. Или да си взема един портокал. Имайте предвид, това са храни, които са с по-висок гликемичен индекс. И не трябва да се изпиват наведнъж, трябва да се пият на малки глътки дълго време. И другия вариант е да се разреждат с вода. Нали? Приемливо е един портокал, един лимон, един грейпфрут. Това е горе-долу така приемливо, при условие, че не го издумкате наведнъж. Защото трябва да мислите за целия ден как ще бъде. Така. Следващата стъпка към гладуването, това е 3-дневното гладуване, което вече води до малко така по-дълбоко изчистване на организма. Има едно нещо, което се казва базална мембрана. Да кажем, ето тук давам ви един пример с това парче хартия, което е много тънко, и върху нея са наредени така един ред клетки, да ги наречеме, че това са, да кажем, това е някаква лигавица. Тя се състои от клетки, наредени върху базална мембрана. И тези клетки може да са възпалени, може да са увредени и така нататък. Да кажем, това е в червата. А отдолу самата базална мембрана да не е окей тя. За нея е много важно да се взимат есенциалните масни киселини или така наречените омега-3, нали? До някъде и омега-6 и 9. И понякога и омега-7 са важни. Това е в ето този продукт, който се казва течно злато. Ето този. Значи тази базална мембрана с един ред клетки редени върху нея, тя постепенно се задръства от употреба с различни натрупвания и шлаки. Същото нещо става и в най-малките съдове, в това число и съдовете на мозък. И тук е много интересно да се знае, че болестта на Алцхаймер практически не е съществувала преди да се измисли маргарина. И че ако вземете едно парче масло и едно парче маргарин и го сложите навън, където има животинки, ще видите, че животинките избягват маргарина, а отиват и се трупат върху маслото. Тоест тук въпросът е какви мазнини ядем, дали са полезни или са вредни, защото има полезни, има и вредни мазнини. И те водят до различни резултати. Но връщам се обратно към гладуването. Получава се известно такова изчистване на тази базална мембрана, а тя е и в кръвоносните съдове. И затова такива по-леки гладувания от порядъка на един ден, 2 дни, 3 дни, те са полезни за здравето. Винаги са полезни. И вече следващото гладуване, което е 10-дневно или 20-дневно или 40-дневно гладуване, което не е за препоръчване да се започва с него самостоятелно, ако човек не знае някои хватки, нали? И което има и плюсове, има и минуси. Значи, минусите са, че ако човек гладува само на вода, на него му липсват най-различни неща. Например, важно е като гладувате да взимате витамин С достатъчно, за да може да продължи синтеза на колаген и да може тези базални мембрани, които основно се образуват от колаген в организма, нали, да бъдат в добро състояние. Също така човек може да се чувства изтощен, освен ако не е с много наднормено тегло, нали, и тогава вече той общо взето напротив има повече прилив на енергия. И ако е предразположен към хипогликемия, може да има проблем.
И също така при по-дълго гладуване може да има загуба на мускулна маса. Значи, не дейте, когато гладувате, не трябва да се движите прекалено много. Не е целта да се изморите, защото тогава ви трябват аминокиселини, за да си възстановявате мускулите. Загубата на мускулна маса при гладуване води до отслабване на основната обмяна, намаляване на основната обмяна. Защото тя е основно в мускулите, нали, се гори глюкоза и се произвежда топлина. И затова нали, внимателно при по-продължителни гладувания. Също така някои органи се натоварват, може бъбреците, може черния дроб, специално жлъчката, нали, жлъчния мехур, защото когато човек не се храни, той трябва периодично да взима жлъчегонник. Кои са жлъчегонните? Например, лимонов сок или също така ето тези, течното злато, нали? Защото те водят до секретиране на жлъчка и по този начин работи жлъчния мехур. Защото иначе може жлъчката да застои, да се получат камъни в нали, черния дроб и в жлъчния мехур. И затова се прави едно специално изчистване на черния дроб, за което може би малко по-късно ще стане дума. И някои хора, които са болни, трябва да се консултират с нали, лекар при гладуването. И понякога става йо-йо ефекта, защото след това пък започваш да ядеш като невидял. И може да има проблеми и с захранването също така. Така че то от една страна е окей, от друга страна не съвсем, нали. Така, по-добрият вариант това е с зеленчукови сокове. Нали, когато добавяме зеленчукови сокове и водорасли, те поддържат за едно по-добро оводняване на организма и дават много ценни хранителни вещества, основно витамини, минерали и антиоксиданти. И това води до достатъчно така добра обмяна на веществото, на веществата, така да се каже. Също така има добавки и суперхрани, които помагат за детоксикацията на организма. Например, това може да е лесното начало, може да е liver cleanse и така нататък. И също така те са много полезни за имунната система, защото имунната система трябва да се поддържа, нали, независимо дали гладуваш или не. Сега аз съм стигал до гладувания по 30-40 дни, което е по-скоро един вид, как да кажа, да си докажа, че мога да... То е не просто гладуване, то е постене, нали, пост и молитва, така малко от духовна гледна точка, да се обърна малко към по-други измерения, така да се каже. И което за един човек, който иска да отслабне, не е това важното. Нали? Можете ли да отслабнете без гладуване? Можете. За тази цел трябва дълго време да се храните правилно и да поддържате калориен дефицит. Тоест, или да се движите, да спортувате много, и какво да ви кажа, отивам и правя примерно 10 минути правя на велоергометър и ми съобщават, че съм изгорил колко беше там, 200 калории или нещо такова. Значи 200 калории са 50 грама въглехидрати. 50 грама въглехидрати е половин филия хляб. И това нещо действа толкова демотивиращо, че направо няма къде, нали, и така. Тоест, ходенето на фитнес не ви гарантира отслабване при положение, че не си нали, озаптите апетита. Най-бързият начин да си озаптите апетита е като гладувате. Дали ще гладувате по 18 часа или по 16 часа на ден, нали е добре. Дали ще гладувате по един ден в седмицата също е добре. Дали ще правите 3-дневни или 10-дневни гладувания, всичките тях може да ги правите в домашни условия без така наместен лекар. Но да кажем, че вие не искате да гладувате, искате да пазите някаква диета, нали, да си контролирате порциите.
Това означава, че вие трябва да си дадете честно пред себе си сметка какво ядете. Примерно днеска ядете 100 грама фъстъци, нали? Или 200 грама фъстъци. 200 грама фъстъци са ви 1000 калории. Това ви е половината хранене за деня. Нали? Като ги запишете тия неща и вие виждате къде ви е проблема. Нали? Тоест, много е важно да се измерва и да се контролира колко калории имаме. Второто важно нещо е, предпочитайте цялостни натурални храни. За предпочитане да бъдат така органични или биологични, или както и да е. И то такива, които са по-ниско калорични и по-богати на хранителни вещества. На първо място това са зеленчуците. Значи, яденето на зеленчуци на корем преди всяко основно хранене води до намаляване на апетита, нали, чувство за напълване на храносмилателната система и забавяне на усвояването на въглехидратите, ако евентуално след това сте яли нещо, я хляб, я картоф, я нещо такова. Така, също така храната трябва да бъде разнообразна и балансиране, което това е, нали, различни видове храни. Някои казват, аз отслабнах, като се хранех разделно. Нали? Колкото и да се храните разделно, ако си увеличите приема на храната над нали, нужните калории за вашето ниво на активност, няма как да отслабнете. Сега, най-важно е да се намалят значително въглехидратите. Особено такива неща като сладки неща и тестени неща. И също така да се намалят и не да се намалят, а да се изключат изобщо всякакви газирани напитки. Защото те пречат много на... Нали, в газираните напитки се съдържа доста захар. Ако не е захар, тогава е аспартам, което е още по-гадно, защото аспартама много пречи на черния дроб. Така. И разбира се, да имате една умерена хубава физическа активност. Смята се, че на ден човек трябва да изминава между 5 и 10 км. Колкото повече отива към 10 км, толкова по-добре е. Тоест, ходенето пеша е незаменимо, особено при такива по-възрастни хора, които не искат да сето. Давам ви пример. Познавам една жена, която е на 50 и няколко години, вече отива към 54-55 и тя реши да отслабва, като ходи на танци. Скача, хеле си разтегна едно сухожилие там и си повреди нещо на единия крак и си седна на задника. Нали? Ако сте млади, здрави, силни и така нататък, добре, внимавайте, защото все пак спортуването е свързано и с травми. Затова се казва умерена физическа активност, трябва да бъде редовна и умерена. Така че хем да ви поддържа мускулите, хем да гори калории. И смята се, че постепенното отслабване е по-здравословно, отколкото резките диети или бързото отслабване. Като това е едно добро пожелание за такива хора, които нямат нищо в телеца и в фиксираните знаци, нямат силен плутон. Т.е. това са хората, които вече не са дебели. Те по принцип никога не са били дебели. Нали, когато един човек е дебел, понякога се искат малко по-драстични мерки. Сега, много е важно в какво състояние ви е щитовидната жлеза, защото от нея зависи така наречения основен метаболизъм или базален метаболизъм. База означава основа, нали, на латински, така че едно и също. Тоест, хормоните на щитовидната жлеза, особено тироксина, нали, са тези, които регулират дали повече ще ви се произвежда топлина в тялото или по-малко и съответно дали ще имате нужда от повече енергия или от по-малко енергия. Затова, освен това, те са свързани с производството на аденозин трифосфат, което е горивото за клетките и което като го нямате, не ви се мърда, нали, не ви се ходи.
И затова е много важно щитовидната жлеза да бъде в добро състояние. А пък това особено при жените е голям проблем, защото жените използват много противозачатъчни, пък и той и мъжете сега напоследък има толкова много ксеноестрогени, че това се отразява неизбежно и на щитовидната жлеза. И за да бъде щитовидната жлеза в добро състояние, е много важно да се приемат храни богати на омега-3, например рибата. Също така бразилските орехи, които са богати на селен, който играе роля в синтеза на щитовидните хормони. Магданоза е полезен много за щитовидната жлеза. Листните зеленчуци и някои видове, примерно кокосовите продукти, се смята, че имат отношение към щитовидната жлеза. Като от продуктите на Aquasource, ето този продукт, който се казва морска енергия, той е много богат на микроелементи, между които и основно е йода, който е много важен за правилното функциониране на щитовидната жлеза. При някои хора има хашимото, което води до намаляване на производството защото се унищожават клетките на щитовидната жлеза и в един момент неизбежно се намалява производството на тироксин и оттам насетне вече обмяната се забави и такива хора стават по-мудни, почват да натрупват килограми. Не им работи добре мисълта и така нататък. Така че имайте предвид, щитовидната жлеза трябва да си я проверите, да си я проверявате от време на време и ако не е в добро състояние, да взимате мерки. Аз лично профилактично се взимам винаги от тези по 3 капсули на ден. Те ми дават цялата доза на йод и още много други микроелементи. Трябва да избягвате някои храни, които са вредни за щитовидната жлеза, като например това е соята. Също така глутена, някои хора могат да се получи пак някакъв вид автоимунна реакция. Също така рафинираните захари, също така кофеина и мононатриевия глутамат, който може да доведе до проблеми с щитовидната жлеза. И разбира се, такива неща като маргарини, преработени бързи пакетирани храни и алкохола трябва да се избягват. Знаете, те не са добри за здравето въобще като цяло. Така. Следващия важен орган, това е черния дроб. Черният дроб играе много важна роля в метаболизма. Това е най-голямата лаборатория на човешкото тяло. Той е най-големият орган от вътрешните органи. И той произвежда излъчка, която води до подобряване на обмяната на мазнините. Също така синтезира определени хормони, които контролират метаболизма и там натрупването и отслабването. Тук се произвежда хормона лептин, който регулира апетита. Тоест, когато ние имаме добро ниво на лептин, нямаме такъв апетит. Също така той е много важен за метаболизма на въглехидратите. Там се произвежда се глюкоза и е много важен за детоксикацията. Когато човек е детоксикиран, има такава теория, че когато човек е пълен с токсини, тези токсини, за да се неутрализират до някъде, организма ги съхранява в масната тъкан. И затова той има нужда от масна тъкан. Тоест, един токсичен човек е по-дебел, с повече мазнини. Така. И разбира се, черният дроб превръща храната в енергия. Колкото по-добър е метаболизма, толкова Тоест, колкото по-добър е черният дроб, толкова по-добър е метаболизм. Например, при бременност черният дроб се притиска, защото целият корем на жената е пълен с бебето и той става много по-голям и притискането на черния дроб води до различни проблеми. И
Какво да правим, за да имаме добър черен дроб? Значи на anhira.com има една цяла статия на тема изчистване на черния дроб, което принципа е първо да се взима пектин колкото се може под формата на ябълки, след което да се вземат жлъчегонни под формата на зехтин, който е мазнина, с лимон, който е цитрусов. Нали? Има такива храни, които са жлъчегонни. И тогава черният дроб започва да секретира жлъчка, нали, повече. И тогава дори отвътре от черния дроб започват да се изхвърлят камъчета. Това е една такава много важна тема. Хубаво е да се прави около пълнолуние, се казва. И то е една процедура, която трае 2-3 дена. Ще я видите, имам на много места, включително на моя сайт anhira.com. Това е предимството на тридневното гладуване. Нали, примерно, първо известно време ядете много повече ябълки, обаче намалявате всякаква друга храна, даже можете да минете само на ябълки за няколко дена, след което си правите такова изчистване на черния дроб и оттам нататък вече цялата обмяна започва да ви действа по-добре. Така, има полезни храни за черния дроб, като например броколи, карфиол, брюкселско зеле, храни с високо съдържание на пектин, като ябълките, крушите, цитрусовите плодове, храни, които са богати на плодове, на плодове глупости, богати на антиоксиданти, като например ето този продукт, който се казва органична плодова енергия. И също така ферментираните храни, които са богати пък на пробиотици. И някои видове ядки и семена, защото са богати на омега-3. Също така лука и чесъна са полезни за черния дроб и богатите на протеини храни. И много е важно да се пие достатъчно вода. Чакайте, че аз се облякох и тук ето ми го основния уред, който гледам колкото се може повече да го използвам през деня. Филтрирана вода. На корем. И разбира се, да избягвате силно обработените храни, рафинираните захари, пакетираните храни, алкохола, трансмазнините, които са в маргарините. И да внимавате с такива салами, кремвирши от този сорт проработени, които имат консерванти и соли, които товарят. И също така излишния кофеин. И за черния дроб специално, нали, доктор Меркола, той много набляга на това да не се ядат плодове, защото те имат повече плодова захар или фруктоза. Аз лично не смятам, че това е така. Въпросът е, че когато плодовете се прекалява с тях на фона на друго хранене и когато се използват плодови сокове, затова аз спрях да пия сок от ябълки. Защо? Защото той е богат на фруктоза и не става за черния дроб. Фруктозата тя води до така наречената неалкохолна масна дегенерация на черния дроб. Затова, ако не обичате много плодове, не се притеснявайте. Можете да ги замените спокойно с ето тази плодовата енергия, където са всичките ползи от плодовете, без вредите от тях. Нали? Тук са дивите, дребните горски плодове, които са много богати на антиоксиданти и на биофлавоноиди, демек на такива полезни пигменти, които са важни за обмяната на веществата. Така. И сега малко повече за инсулина и за неговия метаболизъм. Панкреаса произвежда инсулин, който регулира нивата на глюкоза. Като се качи глюкозата, се качва и инсулина. Като се качи инсулина, глюкозата се вкарва, значи инсулина помага на глюкозата да влиза в клетките. Т.е. от кръвта захарта да влезе в клетките. В кръвта захарта е горе-долу една лъжичка. Нали? Даже не супена, а чайна лъжица. Нали? Горе-долу това е, нали? Защото то е, ако вземем 80 мг на децилитър,
нали, 10 децилитра са 1 литър, това са 800 мг. 4 литра кръв, 800 мг са около 3 грама и нещо. Хайде да ги сложим 4 грама. Нали? А 4 грама е една чайна лъжичка. Толкова трябва да ни бъде горе-долу захарта в кръвта. И нали, тая захар се поддържа така, като непрекъснато постъпва с храната, а пък инсулина непрекъснато я вкарва в клетките, за да може клетките да я изразходват под формата на, как да кажа, под формата на гориво, нали, от нея да произвеждат енергия, с която ние да живеем. Така нататък. Инсулина регулират основно глюкозната обмяна, и когато нивата на инсулин са високи, това забавя процеса на изгаряне на мазнините. Защо? Защото мазнина се гори в крайен случай, само ако няма въглехидрат. А когато се храним с въглехидрати, ние поддържаме високо ниво на инсулин и затова организма не пипа тлъстените. И затова ще отслабнем друг път. Нали? Затова много е важно нивото на инсулина да се държи ниско. Освен това, когато нивото на инсулина е високо, това води до повишена склонност към възпаление и до повишена склонност на отлагане на плаки в кръвоносните съдове, което с годините, нали, води до проблеми в циркулацията, особено в малките кръвоносни съдове. И затова много е важно инсулина да се контролира да бъде нисък. За да може инсулина да бъде нисък, най-бързият начин това е гладуването, а най-лесният начин това е гладуването с зеленчукови сокове или храненето с зеленчуци, сурови зеленчуци. И то такива сурови зеленчуци, които са с нисък гликемичен индекс. И другото нещо, което помага да се държи инсулина да се контролира инсулина, това е добрата физическа активност. Виждате колко интересни, колко такива важни неща се научават за едно такова нещо. Какво може да приемаме, за да имаме приемливо ниво на инсулин? Т.е. да се намали инсулина в организма и да се повиши чувствителността на клетките към инсулин. На първо място това са зеленчуците с ниско съдържание на скорбяла или на бързи въглехидрати. Това са спанак, броколи, цветно зеле, краставица, зелена салата, домати. И те са и нискокалорични и са богати на фибри и са сравнително доста хранителни. Така че те са на корем. Винаги да се предпочитат пълнозърнестите храни, като имайте предвид, че това не ги прави, че са нискокалорични. Те пак имат си калории, затова това е голямо мошеничество. Отиваш и си купуваш от магазина пълнозърнесто мюсли и мислиш, че ще останеш. Просто при тях малко по-бавно се отдава захарта, но калориите са си там. Плодовете с нисък гликемичен индекс са дивите дребни горски плодове, които са богати на фибри и антиоксиданти. Смята се също така и, че черешите са такива, ягодите, малините. Сега ябълките и крушите бих поспорил, нали? Те не са чак толкова ниски. И също така са полезните мазнини, като например авокадо, зехтин, ледено семе и рибено масло. И разбира се, достатъчно белтъчини, но да не се прекалява с тях, защото те иначе натоварват бъбреците. И има определени подправки, например куркумата, която е страшно полезна за черния дроб. И някои видове билкови чайове, както и зелен чай, които са богати на антиоксиданти и някои от тях подпомагат да се контролира кръвната захар. Също така суровите накиснати ядки и семена, пак казвам, внимание в умерени дози. Така, друга тема са микроелементите и отслабването.
най-важният микроелемент това е хрома, който регулира нивото на кръвната захар и подобрява чувствителността към инсулин на клетките. И той много драстично и бързо може да ви намали желанието за сладко и за въглехидрати. Аз преди да започна да взимам коензим Q10 с хром, бях стигнал до 2 шоколада на ден. И ми направи впечатление, че още първия месец, като почнах да го взимам, той коензим Q10 с хром, ето го, той ми е винаги тук при мен, нали, където и да ходя, винаги си взимам на ден по 1 или 2 капсули. Днеска съм взел една, този се оказа, че не е отворен още, значи трябва да си намеря отворения, после да взема още една. Стрема се да взимам по 2 капсули на ден от него. Така, заради хрома. Също така цинка, той е много важен за детоксикацията и за чистенето от тежки метали и има отношение към функцията на щитовидната жлеза. Затова трябва да се взима в достатъчни количества. Имаме го в Liver Cleanse, ето този продукт. И в някои други от продуктите на Аквасор ще си гледате там опаковка. Магнезия е много важен за метаболизма на глюкозата и за производството на енергия и също така подпомага контролирането на апетита и улесняването на отслабването. Може да се взимат хранителни добавки с магнезии. Нали, има такива, те не са скъпи. И аз съм си взел сега, като бяхме в Гърция, там се оказа, че има една готина марка, но не мога да ви я кажа, тя ми е в момента в багажника на колата. Мисля да почна да я взимам по-редовно. Желязото си го набавяме от водорасите. То е необходимо за транспортирането на кислорода в организма и оттам съответно от кислорода пък той участва в всички метаболитни процеси. Калия е важен. Калия основно го има в някои зеленчуци. Има го в картофите, но картофите не са окей, защото са с висок гликемичен индекс. Освен ако не ядете само картофи и то по-малко. Нали, примерно да не е наведнъж голямо количество. Също така селена е много важен. Той подпомага в борбата срещу свободните радикали. Той е антиоксидант, защитава клетките от увреждане, важен е за щитовидната жлеза. И йода, който е необходим за производство на щитовидните хормони. Мангана, който участва в образуването на колагена и костите и в метаболизма на въглехидратите и аминокиселините. И витамин D също е много важен за регулиране на инсулиновата чувствителност. И недостига на витамин D може да влоши контрола на кръвната захар и да повиши риска от наднормално тегло. И основният ни приятел витамин С, който участва в какво ли не. Нали? Той основно се бори с свободни радикали и така нататък. И така нататък. Тоест всички тези микроелементи е добре да се приемат. И сега, нали, аз тук ви казах доста неща, като не бих искал да се втурвате, нали, да експериментирате, започнете по-малко, постепенно. Нали, можете ли да отслабнете само с хранителни добавки и суперхрани? Отговорът е не. Нали, отслабва се с яко контролиране на приетите калории и с калориен дефицит. Ето тази храна, която е, нали, на нея пише, че е хранителен протеинов прах с органичен изолат от грах, с алфа-липоева киселина и сибирски женшен, казва се Lighten Up. Тази храна, това, което мога със сигурност да ви кажа за нея, е, че при моя начин на живот, който е, аз съм по-скоро човек на умствения труд, отколкото на голямата физическа активност, всеки път, когато на обяд съм изяждал по една порция от Lighten Up, целият следобед аз имам енергия, мога да си работя, не ми се спи и същевременно ми е леко на стомаха, леко ми е на корем. Препоръчвам я, особено ако човек умее да си я направи така, че да стане вкусна. Нали? Аз лично я правя с кисело млеко, не е особено вкусна, но пък за сметка на това е полезна. Нали? И когато мога си я правя. Не съм много редовен с нея.
мога да кажа, че Анелия, моята жена, тя с помощта на тая храна доста добре отслабна и за сравнително кратко време, като тя поддържа така малко по-висока физическа активност, защото е и по-млада и тя е такъв тип, нали? Тя е кардинален тип и с много силен Марс и те такива хора непрекъснато искат да правят нещо, да действат. И тя е малко по-дейна от мен. Също така мога да ви кажа и за много други хора, които са отслабнали с нея. Аз не я използвам толкова за отслабване, колкото я използвам, когато искам много бързо да хапна нещо на обяд и след това да имам енергия през целия следобед. Единствената ми причина да не я използвам по-редовно е, защото аз съм такъв зодия дева, искам да си я направя. Някой път са ми я правили и ми е била много вкусна. Нали, Анелия твърди, че с шоколад, тя си я прави с мака с шоколад и с още там слага какао вътре и то става едно кафяво. Аз лично не мога да, нали, опитах се да го ям, обаче не мога. Аз съм дева, нали, който има някой зодия дева в семейството, ще разбере за какво му говоря. Аз понеже имам такива деви, нали, ето моя син, например, е дева и на Анелия другия син и той е дева, те не ядат магданоз, не ядат лук, не знам какво си, нали, такива. Аз не съм чак такъв, обаче имам си някои неща, които не мога да ги. Нали, като състав е много добра. Защо? Защото е помислено и за черния дроб, помислено и за инсулина, значи в нея се съдържа хром. Хрома е много полезен, преди малко говорихме за нея. Съдържа се алфа-липоева киселина и тук един куп други неща, ще си ги видите. Ако вие сте хора, които не им пука толкова какво ядат, в смисъл, можете да ядете най-различни неща, нали? Не подбирате толкова. И ако вие сте хора, които така харесвате този вкус, аз лично съм неутрален към него, но нали, не казвам, че не ми харесва, но предпочитам винаги да изям една салата. Нали. И това е проблем, защото за мен е специално, защото аз знам за себе си, съм сигурен, че трябва повече да я ям тая храна, с цел да хем нискокалорична, хем високохранителна, хем с нисък гликемичен индекс, хем сравнително балансирана, нали, хем с микроелементи. И просто човек трябва да се накани, нищо повече. Така. Втората храна, която с две ръце препоръчвам, коензим Q10 с хром. Изключително важна, особено за хората с метаболитен синдром, за хората с малко по-голяма склонност да трупат килограми. Третата храна, която е, нали, тази е за панкреаса основно, нали, за инсулина. Но също така коензим Q10 дава повече енергия и човек почва да бъде по-активен с нея. Следващата храна, liver cleanse, е изключително важна за доброто състояние на черния дроб и оттам добрия метаболизъм. Особено за жени, които са раждали, нали, и след това са напълнени. Следващата храна, морска енергия, която е за щитовидната жлеза и е богата на микроелементи, за които говорихме преди малко. И следващата храна, това е това течно злато. Това са омега-3 масните киселини. Тук е и добавен и витамин D, така че още по-добро. И ето виждате, стана една много хубава тук истинска пирамида, за разлика от това, което казват, нали, че мрежовия маркетинг бил пирамида. Ето как изглежда една много полезна пирамида за вашето здраве. Така. Тези неща. Всеки човек, който иска да отслабне и започне да приема тези храни, той си увеличава рязко шансовете за отслабване. Оттам нататък драстично намаляване на въглехидратите, приемане предимно на полезни мазнини и приемане на достатъчно белтъци, за да не се получи белтъчен глад. Като, нали, това е, пак казвам, около 1 до 2 грама на килограм тегло. Примерно, ако сте 100 кг, това означава 100-150 нали, грама белтък. Имайте предвид, излишните белтъци се превръщат в въглехидрати, при което се отделят азотните тела
и това нещо товари бъбреците. Ако бъбреците са ви окей, няма проблем, пийте повече вода и 200 грама да изядете белтък за деня, нали? Повече пържоли и такива работи. Имайте предвид, че там има също така и токсини. Особено токсини, свързани с гледането на животните, антибиотици и най-различни други неща. Ако ядете такива обработени меса, там пък има консерванти и така нататък. Така, резюме. Да, още нещо да кажа. Добре е да се приемат пробиотици, които ги има с програмата Лесно начало. Тази програма я препоръчвам на всички, които започват да приемат супер храни. Не случайно фирмата има специално предложение на хората, които се включват в нашата мрежа. Първата им покупка, нали, заедно с договора е на такава храна на половин цена. И става така, че като си направите договор в Aquasource, след това си вземете едно лесно начало на половин цена, вие си спестявате пари още с първата покупка. И оттам нататък всяко нещо вие с 30%, с 30% отстъпка. Така, сега ви пускам микрофоните. Можете вече само да видя тук как беше това номер. Така. Можете вече да задавате въпроси, ако искате. Има въпрос. Възможно ли е повишен инсулин при момиче на 12 години с нормална кръвна захар за следствие от пубертет? Да, в пубертета има така наречената хормонална буря, обаче независимо от това, ако има повишен инсулин, задължително трябва да се приемат въпросните микроелементи, на първо място хрома, и задължително трябва да се намалят въглехидратите. Значи обикновено такива момичета, те ядат шоколади, пият безалкохолни, тъпчат се със сладко и оттам, нали, се повишава. Ето тук пише зодия телец. Нали, щом е телец, значи тя преяжда или яде сладки работи. Бихте ли дали пример за зеленчукови комбинации за сокове? Добре е да има зелени зеленчуци, но един от много важните зеленчуци, това е целината, нали? Такава листната целина. Аз си слагам винаги сок от морков, въпреки че той е с малко по-висок гликемичен индекс, но като е така умерено и като го ям по-малко, аз си се дуркам, нали? Напивам си по няколко глътки, докато си върша другите работи. И винаги слагам сок от стекло, защото то е червено, нали, е за основната чакра. И така гледам да не слагам плодове, нали, примерно ябълка, сок от ябълка. Мога да сложа малко ябълка, но малко. И за предпочитане някаква по-кисела или по-зелена. Обикновено се оправям без нея и винаги слагам лимон, защото лимона е много полезен, нали, и е добър. И той върви с всичко. Към това нещо добавям джинджифил, понякога слагам и няколко скилитки чесън. И става горе-долу един бълвоч, дето, нали, някой не могат да го гледат, аз съм свикнал съм си и си го харесвам. И към това нещо може да сложа, в зависимост от това нали, как е времето, дали съм се потил повече или не, мога да сложа малко хималайска сол. Може да се комбинират Liver Cleanse и Coenzyme Q10. Аз не случайно преди малко ви показах тук това. Могат да се комбинират всичките тези продукти. Нали? Ако искате, примерно, сутрин, вместо да ядете, взимате всичките тези хранителни добавки. Coenzyme, Liver Cleanse, морска енергия, пробиотици, течно злато. Нали? Това не вдига инсулина, защото той е много малко калории, на които той не реагира. На обяд или вечерта ядете един такъв lighten up. Ако искате, може да си добавите към него и мака енергия
Тя е пак така, не е много калорична, но пък за сметка на това е богата на адаптогени и за така да си го подсладите леко, нали, да ви е по-приятен на вкус. Аз междувременно си взимам и остеофорте, взимам там и коластра и някои други неща. Също така и тези беритата или, нали, дребните диви горски плодове. И след това ядете каквото ядете, но ядете, гледате да се храните ниско въглехидратно и високо мазнинно и с достатъчно белтъчини. И това ви е за деня подвига, така да се каже. И си следите калориите. Ако калориите са ви по-малко от 1500, може да се чувствате гладни. Зависи как сте. Ако калориите са ви така повече от 2000, пък няма да отслабнете. Ще отслабнете за една година с няколко килограма. Което, нали, за дебелите хора това въобще не е опция. И ако искате малко по-драстично, така и по-бързо да станат нещата, единият вариант е самостоятелно въз основа на това, което ви казвам сега, а другия вариант е да се обърнете към някой човек, който може да ви съветва. Аз, например, бих могъл да ви съветвам, имам голям опит с гладуването, включително и, нали, с хора, които имат здравословни проблеми, така че бих могъл да ви съветвам. Какви чайове бихте препоръчали за еднодневно гладуване? Ами според мен е един чай, който е полезен за черния дроб, например. Е много добър. Но вижте как е. Аз не съм толкова привързаник на чайовете, колкото съм привърженик на суперхраните и хранителните добавки. Защо? Защото в една такава добавка, като например Liver Cleanse, ако знаете колко наука има зад нея, ето тук има 1000 съставки, нали, най-различни. Сега не искам да отиваме в такава лекция, но за този продукт има страшно много наука и съдържа много полезни неща за черния дроб. И той е идеален при гладуване, защото ти подкрепя черния дроб. Защо от лайтена бързо огладнявам? Не мога да издържа 4 часа. Значи, никой не може да издържи 4 часа на 70, 80 или 90 или 100 калории, нали? Колкото горе-долу е една доза лайтена. Не е това целта, нали? Ако ти имаш повече физическа активност, ако имаш някакви емоционални проблеми, нали, или нещо друго, не можеш да издържиш чак пък 4 часа. Нали? Не е това целта. Целта е нали, комплексно, заедно с още други неща, да се въздейства върху всичко. И трябва да се види при тебе какво е състоянието на щитовидната, какво е състоянието на инсулина, нали, как ти се движи кръвната захар. Ако човек огладнява, причината е, че не му постъпва достатъчно глюкоза в кръвта или че тая глюкоза е постъпила много бързо, след което се е вкарала в клетките и е настъпила хипогликемия. Значи, най-лесният начин да не огладняваш бързо е като вземеш някакъв вид пълнозърнести въглехидрати, но няма как, разберете, ако вие искате да се храните, ако вие искате да се храните като за световно и да отслабвате, няма как да ви се случи това нещо. И така. Добре, аз моля да ме извините, но днес трябва малко по-раничко да приключиме. Сега обръщам се специално към хората, които са канени като гости. Най-добрият начин да си започнете, нали, да приемате тези продукти, за които ви казах, е като си направите свой дистрибуторски номер в Aquasource. Като станете това, което те го наричат сега във фирмата, бранд амбасадори или посланици на марката на Aquasource или привърженици, нали, на Aquasource, приятели на Aquasource, каквото искате това. Това нещо струва еднократно една сума, която като си вземете заедно с нея и лесно начало, ще ви излезе много добре на сметка. Обърнете се към човека, който ви е поканил и той ще ви каже по какъв начин да си набавите продукти. Може ли да се приема морска енергия без да е изследвана щитовидната жлеза? Може, разбира се.
няма проблем. Морската енергия съдържа йод. Йода е много полезен микроелемент за много неща в организма, не само за щитовидната жлеза. Единствено, ако имате така сериозна хиперфункция на щитовидната жлеза, ама това нещо, то се хваща, то се познава предварително. Има си ясни такива симптоми, които не има сега местото тук да ги казвам. Докторите понякога се пресилват и прекаляват, като казват в никакъв случай нищо, което има йод. Нали? Не е точно така. Йода е много, много жизненно важен елемент. И така. Добре, благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви здраве и всичко най-добро. И следващата седмица отново ще имаме такава някаква полезна среща. Чао за сега от мене. Лека вечер.